За първи път едно дневно изкарване и то за кратко. Времето го позволява. Ето вижте къде съм, на края на София, кръговото за банкия. И ще дърпна един бърз тигел, както се казва, до Мало Бучино. Пак съм без гърне. Трябва да ходя на и тестове. Нали търсим? Айде, добре курорте. Най-после малко време да намеря и то пак. Пак не е както трябва. Вече другия уикенд се надявам да се включим както си трябва. Това пак бачкане. Запоредно. Запореден път. Да, тия където питат много как се купуват такива неща. Ами бачка се. Наркотиците вече ги оставих. Няма такива работи. Ето магистралата. Средна скорост над 200. О! Не може да кантари тук се прави с това чудо. Тук на времето съм да тренирам права и доста добри снимки и клипове съм направил, но сега съм малко безпомощен с тази машина. Не е добре работата, не стават триковите. Нищо не става, само къде върви. Усещането, че нещо го спира. Все едно има защита, или контрол, но той мисля, че няма. Нещо го спира. Да. Добре. Ими това е. Това е показно от хора. Малко нелегално от всекъде. Yeah.
за сега. Лекичко. Още първо има много информация и много неща, сравнение с BMW-то и какво ли още не. Само да има време и време да дава. Да е топ. Зимата е дълга, така че ще има подготовка. Мотора вече е начичен с някакви лепенки. Очаквам тук GoPro аксесуар да закачим камерата. Аз по както казах търся. Ще ходя да тествам два до вечера. Нещата вървят. Тяга хора, голяма. Не обоздана е. Ето сега един пример. С BMW-то примерно така съм си позволявал да са на ръка, да завивам, да си давам гъста, да връщам гъста, да правя какво ли не. Тук пробвах два пъти и щех да, да вирна краката. Е, са малко е това, сега вече внимавам, но ако примерно падна в шахта тук и ми претръпне ръката, нещо чудно да, всичко да, да стане видео в така друг десент. Много е голямо живот. Голямо. Тежко. В смисъл тежко. Наистина е тежко буквално. Но то това му е целта, защото ако е леко, нали, ставам тяга, няма къде да стоиш. Това заводи контрола, трябва нещо да продължи, нещо го спира. Нещо става. Има някакви опции, които още съм ги разучил. Тракшън, степени. Има нещо. Но дори и да го впусна, с това скорее не знам. Май по-добре да спирам тази дисциплина. Любимата ми. Ей, както се казва, едно зло по-малко. Примерно. Така, ей, това е, айде.